Здравейте, приятели! В този видеоурок ще се опитам да ви покажа как бързо и лесно можете да инсталирате XAMPP на вашите компютри. XAMPP, както виждате от екрана в момента, представлява една много популярна, всъщност даже може да се каже съвсем спокойно, най-популярната PHP среда за разработка. Тя съдържа всичко най-необходимо, за да стартирате една локална инсталация на WordPress, Magento, Joomla или който и да е друг сайт на вашите компютри и така да тествате за каквито и да е промени при да ги приложите на вашите production сървъри. Както ще видите, XAMPP може да бъде инсталиран под Windows, под Linux и под OSX. В случая ние ще го инсталираме под Windows и за целта, за да го изтеглим, просто трябва да кликнем на съответния бутон. Това ще се случи след малко. За да започнем обаче, първо трябва да отидем в сайта, който виждате. Той е именно apachefriends.org. След като сте попаднали там, просто кликате на бутона XAMPP for Windows, което ще ви отведе на нов прозорец и след определен брой секунди ще можете да изтеглите инсталационния пакет на XAMPP. Ако не желаете да чакате, винаги мога да кликнете на Click Here, което е хиперлинк горе под 8. Сега ще изчакаме малко, ето появи се прозореца, който ви подканва да изтеглите файла. В случая аз няма да кликна на Save файл, защото вече съм изтеглил инсталационния файл и вие го виждате тук. Просто кликнете два пъти на инсталационния файл, с което инсталатора вече стартира. Сега, тук системата ви казва, че има пусната антивирусна система, което може да попречи на работата или да забави XAMPP. Не обръщате внимание, дайте Yes. Тук ви казва, че може да нямате права за писане в Program Files, затова XAMPP ще ви предложи альтернативно място инсталация. Кликнете Next. От тази част на инсталацията може да изберете какви компоненти да инсталирате. В случая аз ще премахна всички, които не са релевантни към WordPress и ще оставя единствено Apache, MySQL, PHP и PHP MyAdmin. Когато сте направили тази селекция, може да кликнете на Next. Тук системата ви предлага алтернативно място за инсталация в C. Аз в случая ще инсталирам в D, защото ми е по-удобно. Вие също му изберете най-удобния за вас път. Тук сам ви предлага да активирате Bitnami, което ще ви помогне да инсталирате бързо и лесно различни CMS като WordPress, но ние ще инсталираме WordPress ръчно, затова махаме тази отметка. И сега кликаме на Next. В случая съм забързал малко видеото, защото просто няма смисъл да чакаме. Бъдете готови, инсталацията може да продължи малко по-дълго, в зависимост от бързината на вашия компютър. Докато изчакаме това нещо да приключи, само да спомена, че каквито и промени да правите на един сайт, е добре да ги тествате. XAMPP е подходящ за тази цел, защото локално може да изтествате всяко едно нещо, което желаете да добавите в последствие на вашия WordPress сайт. И ако работи коректно, вие винаги може да приложите промените и на production сървъра. Да не говорим, че можете да изградите изцяло сайта локално на XAMPP и когато сте останали доволни от неговата инсталация, да прехвърлите файловете и базата данни на production сървъра, с което просто няма да се налага да действате онлайн и да се преценява дали няма вашия сайт да бъде индексиран в фаза, която не желаете това да се случва. Независимо, че въпреки това има как да инсталирате на production сървъра директно, без да допуснете Google или някоя друга търсачка да го индексира, но това ще бъде разгледано в бъдещи видеа. В случая изчакваме инсталацията просто да приключи, това ще стане всеки един момент. Чудесно! Оставете тази отметка, за да стартирате контролния панел веднага след натискането на бутона Finish. Ако не, винаги може да стартирате XAMPP по-късно. Сега инсталатора вече е затворен и това е контролния панел на XAMPP. Както се сещате, инсталирахме само единствено Apache MySQL и сега е момента ги стартираме. Имайте предвид, че е възможно някои от портовете, които тези два сервиса
ще искат да използват, да бъдат заети от други програми. В случая това не се е случило. Просто единствено фаервола иска достъп на тези сервиси. Изберете да този достъп се осъществи чрез Private Networks, защото това са мрежи, на които винаги може да имате доверие. Това са вашите лични мрежи в офиса или в къщи, съответно. Модулите Apache MySQL светят в зелено, което означава, че те вече работят. И сега, за да проверим, отваряме браузъра и в полето за въвеждане на адрес изписваме localhost, след което натискаме Enter. Както виждате, появи се логото на XAMPP, което означава, че нашият локален сървър вече е не само инсталиран, но и също така работи изправно и е готов да приеме една бъдеща инсталация на WordPress, на Joomla, на Magento или на каквото и да е друго, по ваш избор. В случая ние ще инсталираме WordPress локално, но това ще се случи в бъдещо видео, което ще бъде от поредицата. Благодаря ви, че изгледахте това видео. Ако то ви се струва полезно, можете да го харесате, коментирате или да споделите. До нови срещи, приятели!